Здравейте, тек професионалисти! Днес разглеждам едно от най-големите предизвикателства по пътя към изкуствения общ интелект, или AGI – разпознаването на модели между различни области. Какъв е проблемът тук? Сегашният AI е много добър в разпознаването на модели, но само в рамките на конкретна сфера. Езиковите модели са отлични в предсказването на езикови структури, визуалните модели, в разпознаването на изображения. Всеки от тях е специалист в собствената си ниша, но трудно излиза извън нея. AGI обаче трябва да може да разпознава и обобщава модели между напълно различни области. Представете си AI, който разбира понятието структура не само в едно изречение, но и в един физически предмет. Голямото препятствие е липсата на унифицирани представяния. Текстът, изображенията, звуците, всяко нещо се съхранява и обработва по различен начин. Няма общо пространство, в което тези данни да се свързват и допълват. Хората правят това естествено. Свързваме формата на предмет, описанието му и звука, който издава. Друг ключов елемент е абстрактното и причинно мислене. Хората са добри в разбирането на причинно-следствени връзки. Интуитивно знаем, че гравитацията влияе и на падаща ябълка, и на търкалящо се топче. Сегашният AI е силен в откриването на съвпадения, но често пропуска истинските причини за тях. Трансферното учене също е ограничено. Моделите могат да обобщават в рамките на задачите си, но трудно пренасят знанията си към напълно различни сфери. Да видиш сходство между балансиране на химическо уравнение и баланс върху люлка изисква аналогично мислене, умение, което AI тепърва развива. Какво ни трябва, за да стигнем до AGI? Първо, унифицирана рамка за представяне. Мултимоделни системи, в които различните типове данни се преобразуват в едно общо пространство. Така AI ще разбира, че снимката на котка, думата котка и мяукането са едно и също явление. Второ, динамично и продължително учене. AI трябва да може да се учи непрекъснато, да се адаптира и да не забравя вече усвоеното. Метаобучението и моделите за учене през целия жизнен цикъл са критични. Трето, аналогично и релационно мислене. Комбинацията от невронни мрежи и символна логика може да свърже възприятието с по-дълбоко разсъждение. Тук графовите структури са мощен инструмент, защото описват връзките между понятия и помагат на AI да разбира по-общи модели и зависимости. И накрая, причинно-следствено мислене. AI трябва да премине от разпознаване на съвпадения към разбиране на причинност. Модели за причинно мислене и методи, които позволяват намеси в системата, ще му дадат способност да предвижда резултати и да създава алтернативни сценарии,